Бог опъва платната. Книга за истинския живот на Джозеф Бейтс, който е станал от капитан проповедник. Кой опъва платната? Когато Палмер отиде на палубата, капитана се изправи и попита: какво мислите да правите? Ще ви хвърля през борда, защото всичко това е само по ваша вина, капитане. Ние изобщо нямаше да бъдем в опасност, ако ме бяхте послушали. И той хвана капитана за яката на шинела. Спрете, извика Джозеф. Елате и помогнете на помпите. Може би все още можем да спасим кораба. Малко след това се чу равномерният шум на помпите. Водата се върна обратно в морето. Капитана даде нови напътствия. Платната бяха вдигнати и опънати отново. Вятърът ги посрещна сега от друг ъгъл. Изглеждаше, като че ли Божиите невидими ръце бяха опънали платната. Корабът се освободи от айсберга и заплува в чисти води. След точно проучване, мъжете установиха, че кораба наистина беше повреден. Но не толкова лошо, че да не може да бъде поправен. Отново Джозеф разпозна Божията десница, която му беше спасила живота. След много тежки месеци, изпълнени с трудности, Джозеф и един от неговите другари стояха на сушата в Ливърпул, Англия, и търсеха кораб за Америка. Джозеф искаше отново да си отиде вкъщи и да види своите родители. Проди също много му липсваше. В последно време често си мислеше за нея. Дали е получила всичките му писма? Най-после Джозеф и неговия приятел намериха едно място на кораб, на който можеха да работят при плаването към Америка. Доволни легнаха да спят. Малко по-късно някой заудря силно си мурци по вратата. Джозеф стана и се затътри из каютата. Той видя един военен офицер, заедно с който в помещението нахлуха 12 войника. От коя страна идвате? Започна офицерът. Ние сме граждани на Съединените американски щати. И двамата с Джозеф показаха своите документи. Ние не ви вярваме, каза офицера. Вашите документи са фалшифицирани. Арестувани сте. Четирима силни войници хванаха Джозеф и неговия приятел. Те бяха третирани като нарушители. Под най-строга охрана бяха закарани на един военен кораб. Колкото и да се опитваха да докажат своето американско гражданство, всичко беше безмислено. Пъхнаха ги в едно помещение, където вече имаше почти 60 други мъже. Те нямат право да ни държат като затворници, каза един от мъжете горчиво. Наистина, отвърна Джозеф, те искат само евтини войници за войната срещу своите врагове. Ако искат да ме държат тук, ще трябва непременно да ме вържат, зарече се друг човек. Тъй като сме арестувани несправедливо, наше право е да се опитаме да избягаме, предложи Джозеф. Не след дълго мъжете получиха възможност за бягство. Един ден, по-голяма част от офицерите и екипажа слязоха на сушата, защото трябваше да отидат на погребение. Затворниците счупиха железните решетки на прозорците на своите килии. След това искаха да скочат във водата и да доплуват до сушата. Но точно в този момент, когато първият затворник искаше да скочи, малката лодка с един офицер се върна обратно. Естествено, той откри веднага отворения люк. Благодарение на постъпките си ще страдате още, обеща офицерът. Бяха бити един след друг и всички затворници трябваше да наблюдават това за назидание. Те викаха от болка, но свирепия офицер само ги удряше все по-силно и по-силно. Джозеф очакваше най-жестокия удар, но не го понесе. Един повиш офицер прекъсна жестокостта и заповяда да закарат всички затворници на един друг кораб, където трябваше да бъдат принудени да служат на британската флота.
Аз няма да се бия за британците, каза Джоузеф на своя приятел. Аз искам да се върна в Америка. Затова ще избягам. Как? Попита го той. Джоузеф обясни своя план. Посред нощ двама затворници трябваше да пуснат Джоузеф и неговия приятел с въже през люка на килията във водата. Джоузеф остави другия човек да се покатери пръв. Когато онзи се плъзна безшумно във водата, Джоузеф също го последва. Но още преди да могат да отплуват, чуха изведнъж вика: «Човек зад борда!» Бяха открити.